сега продължаваме пък с основната ни тема днес, която наистина е така новаторска за България. Човекът, който ще ви представя само след минути, професор Тициано Пачини, е измислил един специален подход към това да възвърне паметта на мускулите, да изправи стойката, да речем, ако ви се налага операция при дискова херния, въобще да не стигате до там, така че останете с нас и през следващите минути. Така, професор Пачини е при мен, Светла Михайлова ще превежда в ефир. Всъщност, наистина ще си говорим нещо, което в България не е познато въобще. Постуларна ергономия. Оказва се, че според правилата на тази постуларна ергономия дори една малка кривина в захапката може да ни причини изкривяване на стойката и да доведе до големи проблеми. Sì. Dunque io Това нещо наистина води до много проблеми. Преди всичко искам да кажа, че България, вашата страна, е първата държава в Европейския съюз, която структурира тази професионална фигура и се нарича постурална ергономия. Благодарение на вас, аз преподавам в цяла Европа на европейските студенти този метод на работа. L'ergonomia posturale rappresenta un metodo. Това представлява един метод per poter capire. За да мога да разбера, чрез този метод аз разбирам къде и как мога да разреша тези проблеми. I problemi posturali delle persone. Проблеми, които идват от неправилната стойка. Какви най-често могат да бъдат проблемите от неправилната стойка? Questi problemi di postura sbagliata. Най-вече болки в кръст. Първия проблем. Също така болки в червикалната част. След това вече идват болките в коленете, последователно, защото ние сме едно цяло. Много често хората не го знаят това, че терена, който е равният терен, ни допринася тези проблеми, тази неправилна стойка. Да. Ние сме създадени да вървим боси на неравен терен, но тъй като на практика това не е възможно. Искам да кажа тук, както цигареният дим замърсява нашите дробове, така равният терен замърсява нашата стойка. Добре, защо, между другото, ми беше много интересно това, което разбрах, че наистина една кривина в захапката може да ни причини също изкривяване въобще на цялата стойка. Postura sbagliata di tutto il nostro corpo. Non c'è dubbio. Няма съмнение в това. Проблемите на оклузалната част могат да бъдат два вида. Те са или генетично, човек се ражда с неправилна захапка, криви зъби. Вече проблем, който е свързан от стъпалата и терена. Това е грешка на околната среда. Il piano occlusale, la bocca, оклузалната част, челюстите, горната и долната, un forte momento di това е много силен момент от една памет, posturale. От постурална памет. Vede, noi schiacciamo i denti. Например, ние на ден почти по 2-3 хиляди пъти преглъщаме, но преди да преглътнем, стискаме зъбите и след това преглъщаме. 2000-3000 volte durante le 24 ore. Това е в продължение на 24 часа 2-3 хиляди пъти. Правим това нещо. И аз, когато стискам зъбите, имам, това ме принуждава да извивам двете челюсти, тогава аз вече създавам проблеми на цялата и на целия гръбначен стълб. Но не само на гръбнака, защото аз създавам и проблеми
alla regina delle ghiandole endocrine, също така стресирам che è l'ipofisi all'interno хипофизната del жлеза, cervello. която е кралица на всичките жлези от ендокринната Così possiamo система. avere problemi И endocrinologici, оттам вече може да се получи възпаляване на щитовидната проблеми жлеза, di tiroide, защото проблеми мускулите, които са около нея, я дразнат, я възпаляват. Сега ще видим как точно се прави едно изследване, защото то протича на няколко етапа. Бяхме в кабинета на професор Пачини и снимахме точно как се протича едно изследване. Вие пък ще коментирате и ще ни разказвате по картинката, която ще видим сега. Това, което виждаме... Сега, например, това виждаме как протича прегледа върху бароподометричния уред. Това е един човек, една жена. Facendo un esame, prima in Значи първо е в статично положение, след това по време, когато се движи, и това са вече резултатите, които аз мога да видя какъв проблем има и главният център на тялото, точно къде се пада, къде точно е проблема. Да. Също така разпределяне тежестта на всички стави равномерно, това също е много важно. Неговата цел също се цели към това. Разбрах, че това е програма, която е разработена специално от него. Да, защото такива бароподометрични уреди има много, но проекта си е негов и per progetto che non è soltanto un problema di baropodometria, è un problema di metodo. Не е само проблема в този уред, проблема е също така, че моя метод е биомеханичен антропометричен метод на работа, който ми позволява да мога да видя човек откъде идват проблемите и как мога да коригирам тази неправилна стойка, как мога да я коригирам. Какво точно означава това, този метод, който вие казахте, по който той се различава от другите? Как точно се лекуват пациентите? Il metodo consente di fare una previsione. Този метод ми позволява di capire предварително мога да разбера човек какви проблеми има и как мозъка може да сам да реагира и да промени тази неправилност. Добре, какво се случва след това? Установявате, че той има проблеми в стойката, изкривяване на стойката. Там нататък как лекувате хората? Например, искам да кажа сколиози. Давам един пример. Когато хората имат сколиози в различни градуси, нали, ние с този метод успяваме да ги изправяме. Мозъка сам успява. Чрез нашите обувки, стелки, също така и шини, които се спи с тях. Можем да видим снимки преди и след лечението или така? Можем да покажем. В началото на лечението, след няколко месеца? Да, след една година. Например, има някои сколиози, които изисква повече време. Също така изисква и стретчинг упражнения, не само... Дайте да видим снимки преди и след лечението. Ecco, per esempio, qui si vede un prima e dopo di una persona. Значи тук се вижда преди и след, както се вижда вече в лявата снимка. Това е едно момиче. Con il viso alterato. Вижда се, че е доста така напрегнато. Мускулите са доста напрегнати, а след това от дясната страна е много по-симетрична. Например, тук се вижда и шип, който има момичето и след това, да, точно на червикалната част. И вече също така се вижда, че на дясната снимка главата вече е по-изправена. И момичето казва, че няма вече тези болки, които е имало преди. Това момиченце на 10 години, както се вижда, нали, преди и след, също има изкривяване. Това е една сколиози, доста брутална. Това е вече доста така изкривяване до голяма степен. За това нещо ще изисква и една година, не месеци. Това вече се вижда от захапката, проблемите, които говорихме. Тук вече се вижда много особен случай, който аз искам да поясна някои неща. Проблема е в щитовидната жлеза, вижда се. Quella che abbiamo visto è molto interessante. Това е много интересен случай. За щитовидната жлеза. Да, за щитовидната жлеза. Да, това момчето предишното, преди спортиста. Това момче надделяваха хормоните, женските хормони.
problema stomatognatico importante. Също така имаше много голям проблем, както се вижда, лицето му е доста продълговато. Да кажете сега, това, което разбираме е, че само чрез носенето на едни специални, индивидуално изработени за него обувки, той успял да преодолее този проблем и по някакъв начин да промените паметта на мускулатурата, така ли? Allora, c'è un metodo che има един метод, fa sì che le scarpe che sono costruite ad hoc per la persona. Имаме помярка, имаме и стандартни продукти. Вече когато е такива по-тежки случаи, правим стелки, също така шините са помярка, също така трябва и упражнения, стречинг упражнения на самия човек. Постепенно вече постигаме новата стойка. Постигате ефекта. Злати, сега ще включим и след това ще зрителите се интересуват, тъй като това са неща, които се натрупват изкривяванията с годините. Възможно ли е напълно да се изправи гръбначния стълб, когато е крив, пък макар и за една година усилие? Да, разбира се. Това може да се коригира. Даже независимо и човека на колко е години. Не е от значение годините, колко години един човек. Проблема е за да можем да излъжем един вид мозъка, за да можем да му създадем нов проект за новата стойка. Всички ние имаме един проект постурален вътре в нас. E siccome siamo tutti molto simili. И тъй като ние така изглеждаме много еднакви, но на практика сме различни, никой не е еднакъв с друг човек. И всеки от нас разрешава проблема по различен начин. Това е отношението между гравитацията и нашето тяло. Сега виждаме, между другото, същото изследване, само че вече с тези обувки, които правите. Adesso per esempio noi stiamo vedendo промяната в infatti. Значи това е с обувки и стелки. Questo è con le scarpe. Колко време трябва да се носят тези обувки, за да се види наистина промяна, за да се усети? Alcune ore al giorno. Значи няколко часа, 4-5 часа на ден са достатъчни и след 2 месеца се вижда промяна, но това не значи, че човек си е решил проблема за тези 2 месеца. Доколкото знам, някои от пациентите спят и с специални шини, която разтоварва мускулите на червикалната и на мускулите на лицето, които през деня се натоварват. През нощта се... И сега последен въпрос, защото сме към финал. Действително ли можем да не стигаме до операция на дискова херния? Това е един много болен въпрос. Дори мои познати преди няколко месеца се наложи да стигнат до такава операция. Възможно ли е? Да, това е вярно. Възможно е, ако човек инвестира малко по-раничко вече. Ако се стигне до самата операция, чудеса не могат да се правят. Но инвестирайки с превентивен характер, може да се елиминира това нещо. Добре, много ви благодаря за това гостуване и че наистина ни открихте неща, които в България все още не са толкова познати. Ние пък